Фанах ли това? Малка много штука. Добре. Се втосахме. Юху! 500 грама? Не, 300-400 може би. Много малка. Но все пак е някакво начало. След 4 поредни неуспешни опита, които не можа да фана абсолютно нищо, сега и на тази штукичка ще се радваме. Сигурно не беше повече от 400 грама, но пак е някакво начало. Сега ще видим дали ще има още. Надявам се по-едри. Но пак е някакъв старт. Доволен съм. Както казвам, след 4 поредни нули, пак е добре. Аре, ужас. Ти ужаса. Дали се е набола на тройката? Или ще иска пак да удари? Пак удари! Малко по-добра от предишната. Втората. Малко по-добра от първата. Около 600 грама може би. Продължаваме да надграждаме. Което е добре. Сега вече трябва над кило някаква да излезе и всичко ще е перфектно. Пускам тая и продължавам. Аля! Та е хубава! Май! Чакай! Идвам! Що? Това е много голяма. Кеп имаме ли? Не. Тя е поне 4. Държи, още не дей бърза. Тя ще тръгне. Нека да тръгва. Отпусни аванс. Малко се овъртяла от към хрилото. Още искаш да се надърпа да се извари. Оп. Чай. Дръж. Ей, там трябва да идеме. Защото да мога да бръкна. Аз ще извадя ръката. Не, аз ще... Чай сега, тя пак ще тръгне. Сега като ме види, мене пак ще тръгне. Еми да, не знам колко е хвана. Фаната е много хубаво. Ей го пак тръгва. Сега ще скочим, дей. Чакай. Това си красотата. Чайте ще тръгне. Демай, аз ще дръжа ти. Аз ти я подавам да я фаниш. Пък аз ще изкарам телефона. Оцелваш? Внимай. Чакай. Сега ще му удари един шамар. Няма, лекичко я пусни. Ей. Лекичко я бутни, лекичко. Глиго. Гигант. Браво. Стига толкова за днеска. Както видяхте, фанаха са няколко риби. Едната е доста добра. Над 3 кг. За съжаление не можах да я хвана аз. Хвана е моят приятел, но няма значение. Важното е, че се хвана такава хубава риба. Аз успях да хвана по-малки. Но пак съм доволен. За сметка на предишните излети, където не можах да хвана абсолютно нищо, съм доволен и на малки. Всеки път
Няма как да се хващат големи риби, така че това е положението. Времето е перфектно. Природа. Какво искам повече? Даже и риби се хванаха. Идеално. До следващия път.